Здравейте на всички от мен, Ванко Джин, CEO-то на марката ProCryptoG, YouTube канала ми, създателя на втората марка, след като брандирах себе си като марка и като име. Време е да ви представя XAI на Binance Launchpool, е гейминг блокчейн, изграден върху Arbitrum, като своя първи Layer 3. Уеб страницата се очаква да бъде налична. Знаете къде е, на Binance. Няма да навлизам в подробности. Преди стартирането на Launchpool съм длъжен да ви информирам и да ви оставя всички необходими линкове под видеото, за да прецените и да стартирате, за да печелите и да се възползвате от този крипто инструмент на Exchange Number One на планетата Земя, а именно Binance. Ще имате информация всичко за стейкването и може да прочетете повече за монетата. Искам да наблегна на някои неща. Това е 43-тият проект на Binance Launchpool. Потребителите ще могат да стейкват своите BNB-та, First Digital USD и TUSD в отделни пулове, за да отглеждат, нали, токени в продължение на 4 дни. Тук периода е кратък, така че побързайте. Ще се възползвам аз на Макс с голяма значителна сума. Това ще е най-скъпо платеният ми лаунч по за цялата ми кариера и развитието ми. Така, отглеждането започва, знаете, къде да видите всички тези неща. В информация под линковете, няма да навлизам в подробности. Кога ще се лисне монетата, също няма да ви. Ще следите в моя VIP канал. Естествено, ако сте си заплатили име на токена, максимално количество, подробности, условия за стейкване. Единствено се изисква да сте се верифицирали акаунта. Ако нямате регистрация, направете си. Ще има линк отдолу под видеото. Почасова твърда граница на потребител. Имате информация колко може човек да спечели в пуловете. Различните поддържани пулове. Периода на отглеждане. Има доклад. Уебсайта може да разгледате. White пейпъра, цялата книга, да видите социалните мрежи. Наистина съм заинтригован да ви информирам, че последните ми три лаунчпула спечелих толкова много пари, че някои хора никога няма да спечелят толкова много за толкова малко и кратко време. Но това е защото аз разбирам как работи това, защото съм специалист, защото уча и съм силен в тази сфера на криптоиндустрията, а именно да ви информирам как да използвате такива инструменти без да се притеснявате от риск. И естествено да спечелите. Искам да ви покажа този скриншот, който направих току-що от своя акаунт. Виждате, остават под близо вече, може би 10 минути. Преди да съм приключил това видео, това са трите пула. И аз съм приготвен да инвестирам голяма сума, за да спечеля още една голяма сума от поредния лаунч пул. Ако искате да
Знаете какво е Launch Pool? Да печелите, да ви бъда ментор, да ви помагам, да ви уча, да имате цялата информация преди всички останали. Знаете, това е моят сайт shopmywar.com/vankoji. Винаги може да ме откриете и да се възползвате от платените ми курсове. Успех желая на всички. Всичко в това видео е с образователна цел и аз не нося отговорност за вас или вашите загуби. Ако не сте достатъчно опитни или не сте специалисти в криптоиндустрията или в която и да е сфера или сектор, по-добре само се забавлявайте и подкрепяйте канала ми, като харесвате, коментирате и споделяте в социалните мрежи. Не препоръчвам да правите нещо, което не разбирате. Ако искате да се развивате, естествено, това са курсовете. Заплащате си ги тук от бутоните. И аз ще ви търся, ще свържа с вас, за да започнем да навлизаме по-дълбоко в материята и да печелите.